Пасаж 41. Стихове 9, 1.0, 1.1, 1.2. Кажете, наистина ли ще скриете наклонена черта, не повярвате в онзи, който формира земята на две фази? И ти му приписваш равни. Той е господарят на всички царства. И той постави здраво поставени планини на земята. Той направи благослови там. И той подреди провизиите в 4 фази еднакво наклонена черта без разлика за онези, които гледат и питат. Тогава той установи господството си във Вселената, докато беше дим, и каза на нея и на земята: елате, волно или неволно. И двамата казаха: дошли сме с желание. Тогава Бог ги направи на 2 фази като небеса и възложи работата на всяко небе в него. Ние украсихме най-близкото небе с фенери и защита. Това е подредбата на този, който е най-възвишеният, най-могъщият, най-почтеният, непобедимият наклонена черта покоряващият, този, който предотвратява покварата, най-добре наклонена черта прави неподкупен, знае много добре. Пасаж 16. Стих 12. И Бог е дал на вашата служба нощта, деня, слънцето и луната наклонена черта, създал ги е в такива характеристики, за да можете да се възползвате. Всички звезди са под негово командване. Със сигурност в това има доказателства наклонена черта, знаци за хора, които използват разума си. Пасаж 41. Стих 37. И нощта, и денят, и слънцето, и луната са сред неговите доказателства наклонена черта, знаци. Не се подчинявайте на слънцето и луната. И ако се покланете само на Бога, покорете се на Бог, който ги е създал. Пасаж 21. Стихове 3.0, 3.1, 3.2, 3.3. И имайте неверниците, онези, които съзнателно отричат божествеността на Бога и факта, че Той е Господ. Не виждат ли, че Вселената и Земята са били съединени същности и ние ги разделихме и формирахме всяко живо същество от вода наклонена черта течност? Все още ли не вярват въпреки това? И направихме твърди залози в рамките на Земята, така че тя може да бъде маса за вас, наклонена черта може да бъде подходяща за земеделие. И направихме много пътеки там, за да намерят пътищата, по които са напътени. И направихме небето защитен таван. И все пак те са тези, които се отвръщат от аят, доказателството на небето. И той е този, който създаде нощта, деня, слънцето и луната. Всичките се носят в орбита. Пасаж 21. Стих 56. Авраам каза: по-скоро вашият Господ е Господ на Вселената и земята, Той е, който ги е създал от нищото. И аз също съм от тези, които свидетелстват за това.